La palabra por tres minutos el colega Ivailo Kalfin. Благодаря ви, господин председател, уважаеми господин комисар, уважаеми колеги. В доклада на Салвадор Гарига основната тема не са финанси, а политики. И аз искам да благодаря и на него, и на Юта Халк, и на всички колеги в комисията, че това разбиране преобладаваше по време на работата през цялата година. Финансовите ресурси са единствено средство за постигане на целите. Политиките са това, което е важно и което трябва да се постави напред, когато се обсъжда следващата финансова рамка. Ние всички сме наясно, че във всички страни членки на Европейския съюз в момента се правят съкращения на бюджетите. Такива ще има и през следващите години. Тези съкращения са свързани с борбата за изход от кризата. Но ние не трябва да забравяме, че изхода от кризата има и европейски измерения. Плана за икономическо развитие, регулациите на финансовите пазари, за да не се повтори повече тази криза. Обсъжданите в момента мерки за икономическо управление в Европейския съюз са общностни мерки, които само правят по-ефикасни националните мерки. Затова не е редно националните мерки за борба с кризата и последиците и да бъдат поставени в конфронтация с европейските. Участието в Европейския съюз носи добавена стойност. Добавената стойност и солидарността не са празни думи. Не е едно и също да се обясни на холандския данъкоплатец, че му се увеличава вноската за Европейския съюз и да се обясни на българския или полския земеделец, че получава три пъти по-ниска субсидия, а е принуден да се състезава на същия конкурентен пазар. Не е лесно да се обвиняват гръцките данъкоплатци, които изпитват огромни трудности в момента за това, че само преди няколко години европейската финансова система печелеше огромни пари от Гърция. Солидарността има конкретни измерения. Тези измерения са свързани и с приоритетите, които си поставя Европейския съюз за следващите години. Не е възможно да се получи нито пробив в областта на науката, нито в енергетиката, нито в транспорта, нито в икономическото управление или дигиталните технологии, ако не се провеждат общи европейски политики. Да, ние трябва да помислим и как да се промени европейския бюджет съществуващи. В него има резерви и те трябва да се потърсят. Но ще дам един пример. Тези резерви не могат да се намерят, като примерно в кохезионната политика се натоварят всички политики, свързани с или цели, свързани с енергийна ефективност, транспорт и така нататък. И съкращението на средства от съществуващи програми няма да замени необходимостта от допълнителни нови средства, ако искаме да поставим нови цели на Европейския съюз. Ако искаме европейската интеграция действително да носи добавена стойност, включително за данъкоплатците, които с основание гледат на всеки лев, който се прехвърля в европейския бюджет. Затова и ние трябва да разглеждаме европейския бюджет като част от една система и за икономическо управление, и за управление на общата валута. И това увеличение, за което става въпрос минимум 5%, не е достатъчно, за да реши всички тези въпроси. Затова ние трябва да поставим и въпросите за европейски проектни бондове, и за евробондове, и за други начини за финансиране. Благодаря. Gracias, señor Kalfin. Tiene un minuto la señora Marit Paulsen para su intervención. Tack, herr ordförande. Och jag måste säga att av alla mina år i det här parlamentet så är sjurutskottets arbete det är roligt.